Може ли тенисистът Димитър Кузманов да играе снукър, ще разберете от следващия репортаж. И още, колко трудна беше годината за него, какво означава титлата му на сингъл в Турция, кога и как е хванал ракета за първи път, както и още много интересни подробности от живота му. Предишното интервю с тебе правихме след турнира на ATP в София, минал тогава време. Как се разви този период за тебе, като че ли не беше много лек? Да, наистина беше лек този период. Бих казал дори, че той беше доста по-дълъг. Предисторията му беше още преди турнира в София, тъй като имах проблеми с травма, която лекувах, и контузия, и не бях сигурен дали ще взема участие в София. След това така имаше периоди, в които травмата се обостряше и трябваше да спирам, да започвам от начало, и разбира се, това е най-тежкото за един професионалист — да спре, да започне отново, да намери своя ритъм. И така ми беше доста трудно, може би 11-12 месеца бяха наистина тежки за мен. Но сега всичко е наред, намирам се в много добра форма и гледам напред за следващите 5 месеца и се надявам да играя и да се представя добре. Наскоро в Турция спечели 12-та си титла, първа от 2015-та. Какво означава този трофей за тебе, този успех? Да, 12-та титла много изстрадана беше, както казах. Защото имах много трудности през тези 12 месеца. Драстично загубих места в световната ранглиста. И разбира се, това се отразява на психиката на спортиста. Колкото и да се опитваш да бъдеш положителен. И наистина, може би една от най-ценните ми титли, като изключим и първата, може би тези двете никой няма да ги забравя. Беше изстрадана много и за моето семейство, които изживяха всичко това с мен. И след като я спечелих, така едно напрежение падна от мен, голяма тежест, тъй като имах и от 2015 година имах 7 поредни загубени финала. Така че голяма тежест така падна от раменете ми и бях много щастлив. Финалът ли беше най-трудният матч? Ами, бих казал, че полуфинала, където играхме близо 3 часа, 3 часа 57 минути. Лично супервайзър на турнира, главният съдия, каза, че той не е присъствал на живо на такъв матч. Беше много тежък, много динамичен. Но и финала не беше лек, тъй като имах по-малко от 24 часа да се възстановя и не бях напълно сигурен дали съм готов да победя във финала. Ти си от спортна фамилия. Имаш ли така спомен кога за първи път си хванал ракета? Кой е първият ти спомен в главата, който ти изниква? Имам така, да, съзнателни спомени, може би на 4-5 годишна възраст. Как съм на кортовете с по-големите батковци и какички. Така всеки ми обръща внимание, разбира се, винаги когато си по-малък. Още повече е майка ми като състезателка, нали, едно време и след това като треньор. Така че винаги съм бил, мога да кажа, така център на внимание по кортовете още от малък. И това ми е първият така съзнателен спомен. Кой ти сложи ракетата в ръката всъщност? Мисля, че никой. Мисля, че сам съм си посегнал и към топката, и към ракетата. Никой не ме е карал на сила. Имах един период след това на 8 годишна възраст, в който така тренирах и футбол, и тенис. Но в един момент почнаха да стават доста трешки нещата и трябваше сам да си направя решение. Никой не ме е притискал и моите родители така никога не са ме натискали да избирам тениса, още повече майка ми, която знае колко труден спорт е и колко лишения трябват. Така че сам си избрах тениса. А ти сам по някакъв начин чувствал ли си напрежението, това, че си тръгнал по този път и че трябва да продължиш по него? Не съм имал никакви колебания, даже с течение на годините така. Все повече се радвам, че съм избрал тениса и мисля, че това е било правилното решение. Ти имало ли моменти, в които си казвал край и до тук бях, ще почна нещо друго? О, да, определено. Особено последните 11-12 месеца, може би си го казах поне 2-3 пъти.
Но мисля, че всеки тенисист, може би и всеки спортист, когато изживява такива тежки моменти, се отказва поне едно 10 пъти от своя спорт. Но това са такива спонтанни решения, които са следствие на емоционално състояние. И винаги, когато ги преосмислиш, мине малко време, вземеш си няколко дни почивка, винаги искаш да се върнеш на корта и винаги искаш да правиш това, което обичаш. Добре, примерно, какъв би искал да бъдеш, ако не беше тенисист? О, никога не съм се замислял, но със сигурност щях да се занимавам с някакъв друг спорт. Просто спортовете ме влечат и съм така физическа личност и мисля, че винаги съм щял да се занимавам с някакъв вид спорт, ако не с тенис. Кои хора са до тебе в трудните моменти? Кое всъщност те кара наистина да продължаваш и да продължаваш? Разбира се, моето семейство, най-вече моята майка, която винаги ме подкрепя, винаги ме напътства, винаги е до мен. Приятелите ми, хората, с които работя, треньори и физиотерапевти, наистина те са хората, които винаги така успяват да ме върнат, когато имам такива тежки моменти и да ме накарат да мисля положително. Имал ли си като малък идол? Имаш ли сега? Ами да, като малък имах така по-изградени идоли. В тениса винаги ментор ми е бил и така любим играч на Рафаел Надал. Не само заради стила му на игра, не само заради това, че е невероятен тенисист, но и за това, че е прекрасен човек извън корта. И уникално силен характер, което така буди едно огромно възхищение у мен, не само всеки един професионален спортист. Срещал ли си се с него лично? Виждали сме се, но не съм имал възможността така да се запозная с него, но се надявам един ден това да стане. Сега, кои елементи от играта си смяташ, че трябва още да развиваш? Какво ти липсва в момента? Ами аз винаги смятам, че има нещо, което да развивам. Аз лично съм голям перфекционист и максималист, така че винаги намирам нещо, което трябва да развивам и в момента има още много неща, на които трябва да работя, макар че вече се намирам така в една много добра форма. Едно от основните неща, които искам да подобря е ретура, който в последно време в световния тенис е от огромно значение. Така че към това се стремя в последно време, най-вече към своя ретура.